Епизод 28 на новите досиета продължава да рови в загадката на възхода и паденията на цивилизациите през хилядолетията. В част първа от интервюто с автора на Изгубената звезда, на митовете и времето, Уолтер Кратендън, разгледахме явлението прецесия на равноденствената точка, астрономическия цикъл от около 25 000 години и въздействието му върху човешкото съзнание, еволюция и инволюция. Сега в част втора Кратендън ще отговори на въпроса на всички времена в археоастрономията дали Земята не се намира всъщност в бинарна звездна система. Аз съм София Дзавела. Очаквайте интервюто с един от най-популярните археоастрономи на планетата, веднага след дайджеста на новите досиета с факти и мистерии от паралелни светове. Известният в света на хрононавтиката или пътуванията във времето, адвокат Андрю Басяго отново намери място в алтернативния новинарски поток. Този път с твърдението, че Барак Обама някога бил телепортиран до Марс в таен проект на ЦРУ. От години Басяго твърди, че е участвал в секретни правителствени проекти като Пегас, който включвал експерименти по телепортация и пътуване във времето. И така, Андрю Басяго, визионер или лъжец? В първия случай лъже само себе си, но във втория всички останали, които умеят да слушат с часове. Историите му за живота на Марс или за квантовия достъп на правителството до миналото и бъдещето. Разказът на Басяго винаги започва от годините между 69 и 72, когато баща му го записва като участник-доброволец в секретна програма. И това е проектът Пегас, прилаган от Американската агенция към Министерството на отбраната за развитие на нови технологии. Басяго е на 7 години, когато започва да прескача времето на крилете на Пегас. Децата са били предпочитани заради адаптивността им към ефектите на пътуването във времето. Андрю твърди, че е бил телепортиран от Удбридж в Санта Фе чрез устройство, създадено върху разработките на гении като Тесла. Басяго описва още създаването на хроновизорите, които позволяват да се правят холографски записи на исторически значими събития, като разпъването на Исус или подписването на Американската конституция. През 71-а, по време на експеримент по проекта Пегас, Басяго вижда сградата на Американския върховен съд, потънала под мръсна вода. И годината е, забележете, 2013. След тази голяма катастрофа ние бяхме извадени. Махнаха ми костюма, дори изляха водата от бутушите ми. Всъщност бях потен от жегата в устройството за телепортиране. Това не беше вода от потопа. В тази времева линия през 2013, в която бях физически, а не виртуално, американското източно крайбрежие беше изчезнало след катастрофа. Технологията е използвана още, за да се изготви доклад за съдбата на президенти като Клинтън, Буш и Обама, години преди да заемат президентския пост. Около Басяго става особено горещо, когато подхвърли някое друго име, замесено в проекта Пегас, като това на губернатора на Ню Мексико Бил Ричърдсън, известен по принцип с друго – обвиненията в мръсни сделки по време на мандата му между 2003 и 2011. Историите на Басяго не свършват, разбира се, до тук. Той твърди още, че Съединените щати телепортират хора на Марс от десетилетия, а самия той пътува до там през 81-а, притежава снимки, които доказват живота на Марс, включително и такива на хуманоиди и непознати на Земята животински видове, жилищни постройки. През 71-а на Анди е било дадено копие от книгата му «Откриването на живот на Марс» и бил помолен да прочете и запомни това, за да може да опише всичко през 2008. Все още обаче Басяго е заложник на скептицизма. Идентифициран е дори като един от двамата големи раздухвачи на истории на планетата от интернет организацията Алта.
Нови случаи на наблюдение на НЛО дават повод да се върнем към прочутото свидетелство от 64-та на полицая Лони Замора, както и към разработките на учените ветерани от НАСА, изследвали НЛО с дълбочината, която изглажда дори и грапавите мисли на критиците им. Брат и сестра се озовават в шведската гора през февруари. Тя кара снежен джет, а той се вози отзад на шейна. Обичат да се предизвикват, но и да побеждават, а той да заснема всичко това. Известно време по-късно братът забелязва най-напред на пористо НЛО да стърчи над дърветата, а после и да нахлува с бясна скорост кадър. Обектът прилича на фалшификат, въпреки че в интернет е качен анализ на уж холивудски експерт-монтажист, който твърди, че става дума за напълно автентичен запис. Монтиран или не, НЛО-то може да бъде отнесено към елипсовидните неидентифицирани летящи обекти с подвид яйцевидни НЛО и такива с така наречената ръгби-топка форма. И в световната уфология един от най-разследваните случаи на наблюдение на извънземен космически кораб от подобен вид е свързан с името на полицая Лони Замора. На 24 април 64-та в Сокоро, Ню-Мексико, той се качва на служебната кола, за да преследва нарушител, а според друга версия да стигне до мястото на наблюдавана експлозия. Когато се озовава там, той се натъква на капан, който никога не е щракал за него в полицейската му кариера. Две извънземни същества се шмугват в елипсовидно НЛО. То се откъсва от земята и с бясна скорост се скрива от погледа на Лони. После той се добира зашеметен до колата и вика колегите си на оглед. Изследванията върху характеристиките на полета на различните НЛО по това време взимат под внимание разработките на учени като Хърман Оберт, гений на НАСА, който подпалва академичната общност през 22-та с докторската си теза върху ракетостроенето. Тя е отхвърлена като утопична и в отговор на това той увеличава обема й на 429 страници със съзнанието, че е личност, която оставя стъпки, в които всички тези, които сега го спират, после ще стъпват, за да не се загубят. Оберт обича да качва кръвта в главата на враговете си с изказване като това. НЛО се задвижват чрез изкривяване на гравитационното поле, конвертирайки гравитацията в използваема енергия. Чрез способността да създават собствено гравитационно поле, те са в състояние да правят всичко, което свидетелите описват след наблюдение. Да висят неподвижни, да увеличават фантастично скоростта, да правят яростни завои, които биха довели до разпадането на един обикновен земен самолет. Нов запис на НЛО в Петербург дава повод да погледнем към работата и на други колеги на Оберт. Видеото е заснето през април. Явлението трае достатъчно дълго, колкото свидетеля да си помисли, че извънземните може да са дошли отново за президента на Република Калмикия Кирсан Илюмжинов. Той измъкнат от апартамент в Москва почехли през 1997, но сега никой не прибягва до ирония, когато става дума за този случай от Петербург. Забелязват се още 3 светлини под формата на бумеранг. Тя постепенно се видоизменя. На другото видео се чуват свидетелски гласове, които се вълнуват от рязката смяна на позицията на обект с 3 светлини и на още един с 4. Малко по-късно от същото наблюдение се приближава и трети обект. На трето видео от Петербург, записано на същия 9 април, се наблюдава плазмено НЛО. Обектите са забелязани от множество граждани да разгръщат традиционни за НЛО характеристики. Сред тях и внезапна смяна на посоката с обръщане на 180 градуса. Плазмено НЛО се наблюдава миналата година в Мюнхен, а така също и в Небраска. Авиоинженерът на НАСА Пол Хил описва плазмената изкряща атмосферна обвивка около подобен тип НЛО, като съставена от ионизирани въздушни молекули. Според учен като Мак Кембъл, веднъж ионизиран, за да формира плазма, въздухът губи своите нормални изолиращи функции и произвежда нисковолтово електричество.
Според теорията на учения Плантиер от 57-ма, елиминирането на шума става чрез изкуственото гравитационно поле, което извънземният кораб използва за привеждането си в движение. Такмо то може да служи като защитен слой около летателния апарат, като това му позволи да разбие звуковата бариера, без да произвежда шум. От години американецът Уолтер Кратенден проучва механиката на астрономическото явление прецесия на равноденствената точка. Космическият цикъл от около 25 000 години оказал въздействие върху възхода и паденията на човешката цивилизация. Останете с новите досиета и след рекламите, когато ще отворя втора част от досието и интервюто на американския изследовател за първи път в ефира на България. Този път той ще отговори още и на въпроса: легенда ли е легендата за планетата Нибиру, спомената от шумерите според тълкуванията на някои изследователи на древните шумерски текстове. Новите досиета продължават. В епизод 28 отварям втора част от досието и интервюто на един от най-популярните археоастрономи на планетата – Уолтер Кратенден, участник в продукции на телевизионни канали като History Channel и PBS. Преди участието за първи път в ефира на България на изследователя Кратенден ще ви разкажа кои още следи от древността пристрастяват американеца към задачата да открие механиката на прецесията на равноденствената точка, явление свързано с космически цикъл от около 25 000 години и с въпроса дали Земята не се намира всъщност в бинарна звездна система. Реалното никога не е образ на реалността. Реалното е загадка. Уолтер Кратенден се събужда за тази мисъл, когато разбира, че в идеята за големите космически цикли за времето от около 26 000 години, свързано с прецесията на равноденствената точка, трябва да се рови с непокорство към вече разбраното. От Нютон насам се приема, че единствените небесни тела, които се намират в достатъчна близост до Земята и са достатъчно големи, за да причинят така наречения ефект на клатушкане на Земята, са Луната и Слънцето. И това разбиране е основно в теорията за лунно-слънчевата прецесия на равноденствената точка. Смята се, че двете небесни тела провокират въртенето на земната ос под определен наклон. И според това разбиране, Земята прилича на клатушкащ се пумпал. Знае се, че за периода от около 26 000 години става пълното завъртане на земната ос, в резултат на което равноденствените точки преминават през целия небесен екватор и се завръщат в началното си положение. В нашия 21 век пролетната равноденствена точка се намира в съзвездието Риби и се придвижва към Водолея. Научната група около Кратенден дефинират най-хлъзгавата част при обяснението на механиката на прецесията, като учените задават въпроса: какво е доказателството, че промяната на наклона на земната ос се предпоставя от въздействието на Слънцето, Луната, Венера или което и да било друго небесно тяло от Слънчевата система? И припомнят, че още Нютон се досеща за това, че пумпаловидното клатушкане на Земята може да се дължи на всички обекти в и извън Слънчевата система. И отиват по-нататък. Според съвременните изследвания дори, прецесията на равноденствената точка не се предпоставя от въздействието на небесни тела от Слънчевата система. В нея има небесни тела, които могат да причиняват само минимално колебание на земната ос. Но главната промяна в ориентацията на оста спрямо фиксираните звезди се дължи на нещо изключително важно – краягълния камък в теорията на Института за бинарни изследвания на Кратенден. И това е
движението на цялата Слънчева система в пространството. Само така може да се обясни според тях парадоксът, защо Земята не променя ориентацията си спрямо обекти от Слънчевата система, а само спрямо обекти извън нея. И учените доказват, че традиционната лунно-слънчева теория за прецесията е навик в астрономическите описания. Трудността на изчисленията се дължи на факта, че небесните тела извършват непрекъснато движение и затова астрономите трябва да използват немислимо далечни обекти като квазерите. Те се намират в безкрайно отдалечени галактики и институтът Кратенден подготвя още една революция, като обосновава идеята си, че Земята се намира в бинарна звездна система. Защото ако нашето Слънце е част от бинарна система, тогава то гравитационно ще бъде свързано с друга съпътстваща го звезда, с орбита около общ гравитационен център. И тъкмо това движение е в състояние да предизвика преориентирането на земната ос. На този етап астрономията приема, че 80% от всички звезди могат да бъдат част от бинарна или мултизвездна система. Известно е също така, че неутронните звезди, черните дупки, както и много звезди кафяво джудже, са мъчни за откриване. И от това следва, че нашето Слънце може да образува бинарна система или с небесно тяло от планетен характер с много дълъг орбитален период на движение или със звезда кафяво джудже. Има и трета възможност – придружителя на Слънцето да е далечна черна дупка, също практически неоткриваема в момент, в който не поглъща материя. И Кратенден започва да търси тази изгубена звезда на митовете и времето, за която намекват шумерите. Те оставят спомена за анунаките, дошли на Земята от Нибиро. Някои изследователи дори говорят за неколкократното им слизане на Земята, за генетическа намеса от тяхна страна в човешката ДНК в създаването преди 270 000 години на прамайката на всички човеци Ева. И в този епизод на новите досиета Уолтер Кратенден, човекът, който изоставя инвестиционната си компания, за да създаде научен институт за бинарни изследвания, авторът на Загубена звезда на митовете и времето, участникът в продукции на CNBC и History Channel, ще разкрие за първи път в ефира на България защо изключителните артефакти са още един начин да се намерим в лабиринта на паметта за циклите на времето. Господин Кратенден, да продължим с следващото важно нещо във вашата теория. В работата си вие изследвате внимателно съчинението Свещената наука на Шри Юктешвар. Той казва, че единственото научно отношение, което човек може да изрази върху даден въпрос е да помисли дали то е правилно. И в този смисъл, правилно ли е да се счита, че НАСА затъмнява истината около съществуването на планетата Хикс, на планетата Нибиро? Изскочиха податки за това през 90-те. Аз и моят партньор в института често спорим за значението на Нибиро. Понякога можем да спорим 2 часа за това какво е Нибиро. Ние сме изследвали много внимателно теориите. И ако аз и партньорът ми Джейсън Мартел, който участва в поредицата на History извънземните в древността, не можем да намерим пълно съгласие по въпроса за Нибиро, би било разбираемо и НАСА да не е съвсем наясно какво точно разбираме, когато говорим за Нибиро. От въпроса ви, например, разбирам, че вие приемате Нибиро за планета, която се появява в Слънчевата система периодично. Възможно е, както е възможно според други теории, да бъде и кафява звезда джудже или малка черна дупка. В моята книга Загубената звезда на митовете и времето излагам няколко различни сценария, които имат общо с прецесията на равноденствието. Теорията за клатушкането на Земята вплита както идеята за това, че то е причинено от земни сили, а ние бихме казали, че прецесията на равноденствието е феномен, който проистича от движението на цялата Слънчева система около друга звезда. И каква е тази друга звезда? Кафяво джудже ли? Черна дупка ли? Или пък е някаква планета, която получава въздействие от движението на нашата Слънчева система? И да, има древни култури, които говорят за това много неясно. Зависи как го тълкуваш. И някои биха казали, че Нибиро означава най-яркият обект на небето. Това означава, че можем да я приемем за планета, когато се приближава, така както виждаме Венера или Юпитер. Но други казват, не, това е най-ярката звезда. И има много, които приемат, че Нибиро е Сириус.
Да, вашият колега Джон Андерсън от Калифорния също говори за това, че Слънцето има невидим за нас придружител, гравитационно свързан с него, тъмна звезда на разстояние милиарди светлинни години. Да се вгледаме обаче в още нещо вълнуващо, свързано с шумерите. Някои изследователи препрочитат шумерските текстове за престола на бога Енки от анунаките. Според превода на асириолога Самюел Крамър, той бил направен от сребърни тухли, покрит със злато. Произвеждал ръмжащи звуци и стените му можели да говорят, дори да съветват. Можел да плува във водата, дори да се рее в небето. Енки имал още подземна стая, където той и другите божества можели да се срещат, за да дискутират важни въпроси. И някои изследователи считат, че Абзу или бездната, според превода на Крамър, е портал между измеренията. Обичате ли интерпретации като тази на древните текстове? Засягате много въпроси. Споменахте Джон Андерсън, да ви призная. Вие сте много начетена личност в тази материя. Има много учени, които разглеждат различни версии върху това, коя е звездата придружител на Слънцето. Мисля, че се доближаваме все по-близо и по-близо до това да докажем, че живеем в бинарна звездна система. И що се отнася до шумерите, те изглежда наистина намекват за това. И това, което вие засягате, въпроса за развитата технология на шумерите, ме навежда на следното. Когато се опитаме да интерпретираме какво са знаели древните, когато се вгледаме в строежите и вчетем в митовете през призмата на тези 5000 години, които ни делят, ние имаме склонността да интерпретираме нещата според нашите съвременни нагласи. Както казва един колега, добре, докато не намерим клетъчни телефони и компютри, не можем да кажем, че те са били напреднали. И той твърди това, защото смятаме, че тези технологии са най-високото ниво на развитие в този момент от нашата еволюция. Но ако си представим, че камъните могат да говорят и съдържат познание, чак сега ние започваме да откриваме това. Теоретично, всеки камък, покрай който минаваме и се обръщаме към него, може да долови финните вибрации на нашия глас, и това ще промени камъка толкова основно, че ние не разполагаме с компютри, достатъчно големи да установят вибрациите, които получава този камък. И размишлявам така. Има различни начини за прихващане на много финна информация. В следващите векове телепатията и ясновидството ще бъдат общо достъпно познание. И то ще зависи повече от вътрешните сили на познание, отколкото от някаква външна технология. По същия начин може да има истина в тези легенди. Но ние много трудно можем да ги разберем в този момент, София, защото ние дори не разбираме себе си, какво сме в този момент. Как възприемате идеите на Захария Сичин, който подобно на Ерих фон Деникен говори за присъствието на древни астронавти на Земята? Знаем, че на Сичин дължим идеята за извънземните анунаки. Има много изказвания, които казват механизъм като този от Антикитера. Трябва да е дело на извънземните. Това важи и за вавилонската батерия, все технологии, които са изгубени по време на средновековието. И аз не приемам тази позиция, защото часовниковият механизъм, светещата крушка и много други са били преоткрити по време на Ренесанса, но не от извънземните, а от нас. Затова вярвам, че те са били изобретени от самите нас и в самото начало. Да поясня, че аз не се съмнявам, че Вселената гъмжи от живот. Би било егоистично да вярваме, че сме единствената форма на живот, както и най-висшата. И когато мислим за това как другите форми на живот идват при нас, разсъждаваме върху това и в контекста на нашите понятия за технология. Казваме си, че щом на нас ни е необходим космически кораб, за да отидем при тях, значи и на тях им е необходим такъв, за да дойдат пък при нас. И това би било глупаво, защото по-напредналите същества би трябвало да имат по-ефикасни средства за пътуване, освен тези метални контейнери, с които да се придвижват от планета на планета по този физически начин. Така че аз не се съмнявам, че там някъде има по-интелигентна форма на живот, аз просто се съмнявам, че те са дошли тук в железните си контейнери и са ни донесли зъбното колело и електрическата крушка. Робърт Бувал. Да не пропусна да ви питам нещо, свързано, разбира се, с изследванията върху египетските пирамиди. Робърт Бувал и Ейдриан Гилбърт изследват дълги години тяхната загадка. Разкриват в мистерията Орион, че заради астрономическите корелации те са врата на фараона към звездите. Разглеждат разположението на пирамидите в Гиза, които копират звездите, образуващи колана в съзвездието Орион. Докъде можем да стигнем в интерпретирането на загадката с пирамидите в Гиза?
Очевидно е, че някои математически уравнения и изчисления подсказват стремежа към хармония на тази висока култура с красивите природни структури около нас. И ние говорим за това всяка година на конференцията върху прецесията на равноденствената точка, която организира моят институт. Който иска, може да посети сайта cpac.com и Робърт Бовал ще бъде гост на нея. Ние обичаме тази тема, която ни помага да разберем как напредналите цивилизации са структурирали своите общества, за да можем ние да започнем да структурираме нашите общества по подобен начин днес. Да не пропуснем и забранената археология на Кремо и Томпсън, както и книгата «Човешката инволюция на Кремо», в която той твърди, че Homo sapiens съществува от милиони години, като доказва това чрез ведическата космология. Кремо дойде на конференцията в Аляска миналата година и имах възможност да разговарям с него по този въпрос. Той се беше обърнал към нашата идея за космическите цикли. Мисля, че и двамата се обединихме около идеята, че човечеството е много по-старо, отколкото съвременната антропология и наука приемат. И последно, между другото, Кремо се идентифицира като ведически креационист. Вие как бихте се определили? Аз съм човешко същество. Господин Кратенден, благодаря ви, че станахте част от новите досиета. Беше чест. Трябва да кажа на Джейсън Мартел, който е една от звездите в извънземните в древността на History Channel, да участва във вашето шоу и да отговори на въпросите ви. Вие задавате знаменити въпроси и се надявам скоро пак да ви видя. Тук затварям епизод 28 на новите досиета. Имейл адреса, на който можете да ме намерите, ако и вие сте разбрали, че само загадката придава смисъл на нещата, е novitedosieta@tv7.bg или във Facebook. А сега ви оставям с разбирането на Карл Сейгън, разположено от обратната страна на диранията на Кратенден, че човешкото същество е инструментът, чрез който космосът разбира себе си.